Пак гледаш така, нали? Знаехте, че гледаш така. Ще играе, бе. Също да, ще играе, бе. Лъшепнещо предизвикателство с... Представи се. Аз съм Георги. Добре. Мариче, бе, айде. Не е нужно фамилии. Димитър Духов. Добре. Ще пробваме пак кото стане. Да. Избери с някоя песничка, така по-шумна. Ти е по-да ми стига. Аз ще избера. Защо това, бе? Звук на крава. Що ти е, бе? Чекай, коя е силна? Джейк Кюлър не струва. Джеки Кюлър разструва. Трябва по-тихо да говориш. Добре. Баща ти яде картофи. Бана, диша да разбрах. Баща ти яде картофи. Баща ми не ме обича. Не, баща ти яде картофи. Баща ти яде картофи. Дъждът вали... Чех ли? Не, чекай. Дъждът вали, а мравките ядат от пода. Чехлите, нещо за мравки, от пода ядат. Нещо за филиите. Филиите по пода ядат. Не. Как? Навън вали, а мравките... Навън вали мравките. Да. Аз, Димитър Духов, ще снимам една страшна игра. Аз съм Рунгел. Аз, Димитър Духов... Аз съм Духов. Аз, Димитър Духов, ще снимам... Аз Димитър Духов. Ще снимам страшна игра. Седа тук и акам. Ще снимам страшна игра. Седа тук. Не, ще снимам страшна игра. Шлюпа семки. Седа и ям. Не. Аз, Димитър Духов, седа... Аз Димитър Духов седа. Аз, Димитър Духов, ще снимам страшна игра. Имам мравки в главата. Аз, Димитър Духов, ще снимам страшна игра. Ще снимам страшна игра. Да. Кравата. Мен ще ти звук на крава, бе. Откъде да знам? Свалил, бе. Много помна, то ми е от стария телефон. Така да е, от картата. Керемидите отвън са червени. Керемидите отвън са кестени. Са червени. Червени. Керемидите отвън са зелени. Червени. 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 Добре. Започнах да си пускам брада. Я пак. Започнах да си пускам брада. Ще почна да слушам вода. Започнах. Ще почна. Вече. Започвам. Започвам да си пускам брада. Да вкусвам тая вкусна брада. Да си пускам брада. Да си пускам брада. Да. Не си личи особено. Ето тук имам един косъм. Виждате ли го? Ще се насереш и след малко. Ще играем една страшна игра. Ще се насереш ли след малко? Я пък. Ще се насереш ли след малко? Ще се насереш ли след малко? Това не казва. Това беше. Надявам се да ви е харесало. На абонирайте си. Чао! Престани!